Знаете ли, че? Шиповете на таралежите им служат основно за защита, по време на сън и при сблъсък с неприятели. С тях те защитават уязвимите части на тялото си. Гледайте приключенията на таралежа Соник по Супер Тунс. Знаете ли, че таралежите са бозайници? Размерът им е около 20-25 см. Имат будли, които представляват удебелени косми, покриващи цялото тяло, освен лицето, краката и корема. Гледайте приключенията на таралежа Соник по Супер Тунс. Добър ден, драги зрители! Гледате новини! Главната... Кино за всички! Не, не това! Тайни в кухнята! Не, не това! Свири акорда... Не това, не това! Внимание, ремонт! Не това! Фабрика за гласове! Гледайте Маша и Мечока по Супер Тунс и търсете забавните и образователни книжки с техните приключения. Вижте повече на supertoons.bg. Скрач. Еха, цялата ли си прочел? Да. Гледайте, строителят Боб по Супер Тунс. Пет! Пет маймунки на леглото скачате. Паднала една и ударила се зле. На доктора тогава мама позвани. Единствено по Супер Тунс. Твинкс, не мърдайте! Време за селфи! Развали селфито, муза! Нормално! Единствено по Супер Тунс! Приятели, порталът към дома е зад хълма. Вижте! Хайде да го събудим! Няма да се бием, това е само разузнавателна мисия. Ще заобиколим. О, хайде, ще е забавно! Моля те! Добре. Да. По мой знак. Сега! Супер! Супер! Защо върце се гласи с нещо толкова рисковано? Защо въобще прие желанието на спинър, особено с неговата нелепа усмивка? Може ли аз да се заема с него? Ще се справя, благодаря ви. Събирам техническа информация. Може ли да видя диагностичните данни на Тенглър? Навярно си е ударил главата в нещо! Експеримента с усмивката е провал. Сега всички ме зяпат, сякаш съм луд. Всички се усмихвате. Защо? Ами, без причина! Хей, ами, не трябва ли да отидем да свършим онова нещо? Почакайте. Отговорите ви са важни за изследването ми. Време за реклама по Супер Тунс. Болки в гърба и кръста, изтръпване и мръвучкания на краката и ръцете. Причината за тях често се крие в увреждане на периферната нервна система. Атакува и причината с Оремил Форте Макс. Максимална грижа за периферната нервна система. Цели 9 активни съставки, само в една капсула дневно. С още повече уредин и цитидин. Мотиво. Изразявайте себе си. Джак Саливан е бил герой. Бил е и пазител.
също така и войн. Но когато стар враг се завърне, може ли Джак да бъде лидер? Прочетете в седма част Последните деца на Земята и Над преварата за апокалипсиса. Потърсете и останалите книги от поредицата. Ще ги намерите в книжарниците и онлайн. Вземи Оримил Форте Макс. При проблеми с гърба и кръста и изтръпнали крайници. Серията Оримил е номер едно по продажби в България. Приготви се за епични оферти за дрехи, обувки и аксесуари. Epic. На сайта и в мобилното приложение от 10 октомври. Fashion Days. Follow myself. Докато успокоявате всичко останало, ние успокояваме скалпа ви. Ново – Botanic Therapy от Delicacy. Хипоалергенна формула с хидратиращо ризов крем и увесено мляко. Облегчава чувствителния скалп и омекотява косата дори и в екстремни условия. Изпробвай новата Botanic Therapy от Delicacy Gamma. От Гарния, естествено. Това беше рекламата по Super Toons. Ето го и него! Четвъртият член на отбор Екскалибур! Клаус! Истински здравеняк, а? Значи това е Клаус, а? Единствено по Супер Тунс! Колко е подредено! Лелята часовник ще бъде доволна! А коя е тя изобщо? Това трябваше да попитате веднага. Как така слушате, непознати? Единствено по Супер Тунс! Както подсказва името им, сръчковците се грижат за уреди и машини. Но машините са огромни, а сръчковците са мънички. Затова не могат без инструменти. Единствено по Супер Тунс. Ако има жаби принцове в Чармвил, ще ги намерим в езерото. Да превърнеш жабок в принц? Предизвикателство за отваристиката. Знаете ли какво се питам? Единствено по Супер Тунс. Да видим как ще се измъкнеш, таралежо. Тейлс, време е за мощния ринг. Мощния ринг! Единствено по Супер Тунс. Бейблейд, завърти!